Брат, това видео просто тяло знае, бе, приятел. Чай, ти, моля ви се, хора, поставете го. Аре, стига. Аре, моля ви се, хора. Ама само Каник, Сник, Бей Гейминг, ако гледаш това, ако ми гледаш в канала, вече сме приятели. Да играй си силни, аре. Аре, чао. Какво ще кажеш? Чао. Шо? Че моля ти? Какво ще кажеш? Игнорирай бутилката. Брат, гледай, по-яко колело имаме. О, да, и тротката. Ама колелото, брат, по-яко. Брат, това колело не е чак толкова яко като твоето, гледай, има работеща спирачка, да. Брат, това колело, колко пари опредам. Колко пари опредам ти. Най-добрият ми приятел. Чай му ти, най-добрият ми приятел. И кучо, Гошко! Гоши. Да, Гошо Тарика, сложих си, че. Да, и да. Така че, Лучо, брат, поздравление за играта, бе. Много як. Никсник Бей Гейм, моля си ебе майката. Чао. Чао.